20 лицеви опори. Отстрани някъде, не върху думата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 американски пострел. Давай. Високо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 15 лицеви опори. Бързо. Давай. Дай ми таче, давай. 1, 2, 4, 5, 7. Бегом към бързото. Бързо, бегом. Зареждай. Давай, зареждай. Използвай. Чисто. Пазите. Как се чувстваш? Добре. Лявата ръка не е добре. Кой е следващия? Валентонов си, нали? Остави оръжието тук, не, тук стои там. С кой ще стреляш?